Моята молба е, аз моля да се отмени наказанието, да подарите на всички пленници живот и свобода. Дявол да го вземе. Тази молба е безпъка. Как може да искате такова нещо? Аз искам да се подари живот на всички осъдени. Само на мен ми се случва нещо да се закучва, стрелата ми да не улучва. Къде е позитивното, къде остана това, което обичах? След грешна следа ли тичах? Шибания свят бил красив, на баба ти хвърчило до мраза да жилеш, щом го няма жилото. Боли ме вара, дали ще се вникне в думите? Без това свикнах да минал между куршумите. Малка му не търся справедливост, тя сама ще дойде. Но писна ми от учтивост, дори сред своите. Сякаш до гърлото са ми отпрели ножа. За какво да се тревожа, излизам пак извън своята кожа. Кой е виновен, никой друг освен мен. Не сякаш съм заровен, за това съм ослабен. Колелото се върти и когато е долу, проблемите са истински, а горе са само шоу. Никто не замисляйте.